Скъпа приятелко, пожелавам ти весел празник, да обиколиш света. Аз и моето семейство сме благодарни, че живота ни срещна с човек като теб. Пожелавам ти винаги така да грееш и да бъдеш пример, че доброто, приятелството и добрите взаимоотношения могат да бъдат пример и да вдъхновяваш всички. Толкова всеотдаен човек като теб не познавах, не знаех, че съществува. Бъди се така прекрасна и много да се обичате с Буги Барабата. Весел празник! Честит рожден ден, Иве, да си много здрава ти и цялото ти семейство. Пожелавам ти една успешна година, както в личен, така и в професионален план и незабравими мигове със семейството. Честит рожден ден, прекрасна Ивче! На прекрасен човек може да му се пожелае само да му се случват прекрасни неща, да сте много здрави, всички, цялото семейство, дечицата много да ви радват и да те карат да се чувстваш горда и да си пожелаеш нещо много силно, защото съм сигурна, че ще ти се сбъдне. Прекрасна си, обичам те! Честит рожден ден, прекрасна Еве! Бъди много здрава, обичана и щастлива. Продължавай да бъдеш добър човек, следвай мечтите си, бъди така позитивна и принципна. Забавлявай се малко повече. Целувки и прекрасен празник! Честит рожден ден, скъпа Иве! Пожелавам ти от все сърце на първо място много здраве, много щастие, да бъдеш много обичана, много щастлива и ти пожелавам много успехи както в личен, така и в професионален план. Бъди винаги така усмихната и постигай целите си с лекота. Весел празник и целувки! Честит рожден ден, Иве! Желая ти много здраве на първо място, на теб, на децата, на Дани и на всички най-близки около теб. Само хубави моменти, само поводи за радост, да се сбъдваш мечтите, да следваш целите си, да си все такава прекрасна, добра, добронамерена, изпълнителна и всичките неща, които един човек може да си представи като служител и като приятел. Благодаря ти, че си при мен, че ме търпиш и че дойде, когато ми беше трудно и че надмина очакванията ми. Продължавай все така много дълги години. Да ти е весел празника! Честит рожден ден, Иве! Пожелавам ти винаги да си толкова положителна, усмихната, добра и този мотор в колектива, който си. Без теб сме загубени, гарантирам ти го. От цялото сърце също така ти желая много здраве за теб, прекрасните ти деца, не чак до толкова до там прекрасният ти мъж, въпреки че обичам и него. Бъди щастлива, весел празник и на здраве! Честит рожден ден, Иве! Пожелавам ти от сърце да бъдеш истински щастлива и не само днес, а да бъде всеки ден. Пожелавам ти здраве, много сбъднати мечти, безброй хубави моменти с семейството и нека щастието винаги намира път към теб. Весел празник! Честит празник, Иве! Желая ти на теб и на цялото ти семейство много здраве, щастие, любов и безброй хубави моменти заедно. Честит рожден ден, Иве! Пожелавам ти да си здрава, много щастлива, много обичана и успешна. Честит рожден ден, Ивка! Бъди много здрава и много щастлива с всички, които обичаш. Ти си бижуто в нашия офис. Продължавай да ни красиш с твоята усмивка и доброта. Весел празник, целувки! И вече след рожден ден, да сте живи и здрави цялото прекрасно семейство и все така да се обичате и само напред. Принцесо, честит рожден ден! Пожелавам ти да си на първо място здрава, да можеш да гледаш мен и малките прекрасни момичета. Прекрасна си, наистина, обичам да много и весел празник. Какво ще кажеш на мама?